Студиото е полковник Николай Марков. Добър ден. Добър ден. Добре дошли, господин Марков. Добре заварили. Всички знаят, че вие сте експерт по национална и международна сигурност и за да ви поканим така извънредно в днешното издание, само да кажа на зрителите, че подробно по вътрешни проблеми ще разговаряме в сряда с вас. Предния път се разминахме, за което много зрители ми се обадиха, но вие имахте проблеми, няма смисъл да обясняваме. И сега да започнем с интервюто, което Путин даде за Тъкър Карлсън, 2 часа и 6 минути. Вие, надявам се, сте запознати, като все пак човек, който познава международните отношения. Какъв е така на пръв поглед, на първо четене вашият коментар? Ами, това е актуалната световна новина, ако може да се каже така. И в общи линии света това обсъжда. Аз, разбира се, имам един емоционален прочит, личен. И, разбира се, един професионален, който няма нищо общо с първи. Да. Тук е въпросът вече според вас, кой трябва да засегнем. Мисля, че най-напред професионалния, за да обосновем емоционалния после. Ами аз смятам, че господин Тъкър се държа малко като интелектуалец от Алабама. И неговото поведение не следваше респекта, който той трябва да има от мястото, където отива. По-скоро демонстрираше нещо за онези, които го обвиняват в това или онова, за това, че се намира в Кремъл. Да. Това, разбира се, ако забелязахте, предизвика някакви раздразнения. Но това е една част от тексаския хумор. Нека така да кажем, че те имат едно поведение, което света познава. Сега, друг е проблема, дали самият господин Тъкър и, разбира се, западната общност разбраха смисъла, дълбокия смисъл на това интервю. Аз смятам, че президента Путин очерта едни много големи разломи между изтока и запада. И те бяха очертани с този исторически преглед, който той направи и който беше действително напоителен, започваш от 9 век. Аз смятам, че дължината на това нещо показва, че господин Путин ясно каза на западния свят, че почти няма какво да си каже с него, защото неговата отговорност започва от 9 век, а американската история започва от 200 години. И аз смятам, че те не го разбраха. Тоест, натрупванията, които следват до наши дни, и те са, да кажем, акцент в момента за за човешката цивилизация, те са функция. Те са функция на историята. И ако руският народ стъпва върху земята на предците си, то американският народ не стъпва върху нея. И трудно може да се разговаря с такъв разлом цивилизационен между две общности. И аз смятам, че това беше ясно дефинирано в първата част. Като потвърждение на вашите думи идват и така думите на Скот Ритър, вие го знаете много добре, офицер от американското разузнаване, който каза, че в това интервю Путин е показал, че познава Америка по-добре от самата нея. Ами определено той показа и вътрешния разлом на Съединените щати, особено в показването на някои реакции на американски президенти, с които той лично общувал. Говорим за Джордж Буш и други, които може да се каже, че това е някакъв орлов поглед отгоре на някакви недодялани реакции техни, които представят американското управление, държавно управление, като някаква, да кажем, някаква мелодрама. Тоест, че това стъпва върху някаква политика, цялата политика на Съединените щати стъпва върху някакъв тип политика Макдоналдс, отколкото върху здрави фундаменти, които да обосновават интересите на всеки американски гражданин. На практика той показа, че американските президенти и въобще управлението на Съединените щати се осъществява от незряли хора,
които биват управлявано незнайно откъде. Впрочем, това се видя от интервюто, че на практика и всички държави по света, защото в той частност даде държавите членки на НАТО, но и Украина, се управляват чрез опозицията, управляващи, както той ги посече, едните директно от Съединените щати, от администрацията, но не се знае администрацията на Съединените щати откъде се управлява, а другите се управляват от самата Русия. Тоест, че на практика почти всички държави нямат собствени държавни ръководства. Включително и всички държави в НАТО. В това число посочи и Германия, която е мотора на Европейския съюз. Посочи също, че, което лично мен ме впечатли, че най-много жертви в войната са паднали от страна на поляците. Са дали най-много жертви, а втори по жертви в конфликта в Украина са американци. И аз смятам, че американското общество няма как да не катастрофира със собственото си държавно управление, защото то дължи вече като управление отговор защо толкова американци и в името на какво умират на хиляди километри от тяхната държава. Какво всъщност защитава там? Фактът, че никой не можа да покаже какви са американските интереси в Украина, открито не бяха дефинирани. Впрочем и до ден днешен нито един гражданин на света не знае какви са американските интереси в Украина. Друг акцент обаче на интервюто, което в общия смисъл искам да поставя, е това, че се вижда добрата симбиоза, политическа симбиоза между държавното управление на Русия и Съединените щати. Тоест там има един червен телефон, който... Се използва всеки ден, сигурно. Ако четете интервюто, той работи денонощно и в никакъв случай не е конфронтационен. Той е почти приятелски, този телефон. Нали? Впечатляващо е, че господин Путин не си, казва, че не си спомня почти нищо, което води към конкретика. Това е малко притеснително, защото това общото говорене до някъде, да кажем, че завладява сърцата на обикновените хора, които не искат война, но от друга страна не искаме конкретика. И той казва, че не си спомня за конкретика, която няма как да не си спомня. Например, кога за последно е говорил с Джо Байден. Вътре в интервюто няколко пъти се задава този въпрос и господин Путин бяга от това нещо, казва, че не помни тези не неща. Спомня. Или дава уклончив разговор, че може би е било преди войната, а може би и да е онзи ден. Аз не знам. Не останах с такова еднозначно впечатление, когато точно са си говорили. Но факт е, че такъв телефон съществува и такава връзка. Друг е въпроса, каза, че имат определени контакти чрез различни отдели. Агенциите. Да. Да, но тук вече идва въпроса как агенциите, които са подструктури на държавното управление, всъщност променят генерално политически решения, взети от държавното управление. В крайна сметка президента на Съединените щати или управлява Съединените щати, или някой чрез агенциите осъществява пряко държавно управление на Съединените щати. Това остава неясно и неизчистено. Аз смятам, че на всички тези въпроси, които увисват в това интервю без отговор реално, господин Путин има отговор. Защото той работи с разузнавателна информация. При това проверена и вярна. И той няма как да не ги знае тези неща. Друг е въпросът, защо не ги споделя със света, ако иска да ги направи. Това, което прочетох, понеже във връзка с това, което вие казвате, руските и американските разузнавания преговарят и говорят. Не е възможно, защото те нямат такива правомощия, първо по закон. Да. Разузнавателните централи могат да правят преврати, за който се говори в интервюто в Украина, например Майдана, който е реализиран от ЦРУ. Но те не могат да преговарят политически. И това е проблем от гледна точка на Конституцията. На практика конституциите нито на Русия, нито на Съединените щати са формулирани така, че разузнавателни централи да водят политически разговори. По-скоро те изпълняват разузнавателни задачи, които са свързани с бъдещи политически решения. Но в никакъв случай не те да водят такъв разговор. И в крайна сметка, ако между двете държави текат такива разговори, в които опозицията в Русия се гарантира,
въпреки това, че ЦРУ казва, ние подкрепяме да. В действия срещу руската държавност, тогава на каква основа върват приятелските отношения? Вие представяте ли си някой да ви каже, че той подкрепя някой, който е срещу вас, действа, и вие ги кажете, окей, добре, аз приемам за нормално да има такова поведение. Друго ми направи на мен впечатление, поне от това, което успях да прочета, че Москва се е интересувала доста дълго време от възможността за присъединяване към НАТО. Ами, тук вече господин Тъкър прояви малко, да ви кажа, журналистическа неграмотност, ако трябва да бъда откровен, защото всъщност господин Путин му каза, че го е попитал, че е попитал президента Клинтън дали е възможно. И когато той каза, Тъкър, вие сте искали да се присъедините, той каза, не, никога не сме искали, а питах дали е възможно. Това е друго нещо. Но администрациите са отказали. Тоест, някак си интелектуалния капацитет на Тъкър не достигна да разбере какво точно е правил, какво точно е искал руския президент. Но аз смятам, че това е част от конфликта. Това интервю е функция на конфликта, който продължава. Тоест, той не завършва по никакъв начин конфликта, не казва нещо, което е съществено. Голяма част от нещата, които се казват, действително удовлетворяват общия читател. Този, който гледа пред телевизора, да кажем, и в Съединените щати, и в цяла Европа. Но не удовлетворява експертната общност, защото липсват конкретиката и фактите, които аз дълбоко съм убеден, руският президент знае. И това малко ме смущава. Малко по-така общи бяха обясненията, но аз, понеже споменахте Европа, искам да ви прочета нещо от последните минути. Говорителката на Европейската служба за външна дейност на Била Маслари е заявила, че в интервюто руският президент Путин е повторил познатите лъжи и манипулации. Това е говорителка на Европейската служба за външна сигурност. Значи, в интерес на истината, аз не разбирам защо Европа, ако толкова смята нещо неправилно, не може да възпроизве собствена теза. Впрочем, това, което казва господин Путин, в България си говори от 2 години. Да. Тоест, той не казва нещо, с което изненадва експертната общност в България. Защо обаче западното управление, в лицето на управлението на Европейския съюз и на Съединените щати, не могат да направят такава теза? Няма контратеза на тезата руската. Има само обвинение, че тя е фалшива, тя е такава или унакава. Да приемем, че е така. Защо обаче срещу нея няма конкретика? Защо няма факти и обстоятелства, които да казват защо е фалшива? Кое я прави фалшива? Кои са признаците за фалшивост на нещо, което е казал руският президент? Тоест, кои са фактите и обстоятелствата, които ние трябва да гледаме и да ни покажат дали руският президент злоупотребява с дадена информация? На няколко места в това интервю се споменава от Путин, че няколко пъти те са търсили начин за решаване на проблема в Украина по мирен път. Ами той и сега отправя в края на интервюто предложение за това нещо, но аз мисля, че нещата са малко по-различно, защото в контекста на това мирно решение, което се иска, има и демонстрация на свръхсила. Тоест, че военната преднина в световната хегемония на Русия и самия господин Путин казва, че НАТО не притежава такива системи, въоръжени системи, които могат да противодействат на руските. Да. Впрочем, тук идва въпроса да се питаме и ние, европейците, и всички данъкоплатци, тези милиарди, които даваме към НАТО, за какво са били при положение, че се оказваме в положение такова, че ние да нямаме никаква оборонителна сигурност по отношение на онези оръжия, които притежава Русия и Китай, разбира се. Очевидно, ние сме в едно положение, в което нямаме възможност за политически преговори. И това предложение за мирен път е по-скоро реверанс по отношение на западната цивилизация и на западното управление, и на самото американско управление, отколкото реалност, политическа или военно-политическа реалност, която съществува. И това действително трябва да разтресе и европейското общество, американското общество, защото ние фактически сме жертви на едни управници, които са злоупотребявали и с нашите данъци,
и с нашата интелигентност, и с нашата лоялност да бъдем членове на едно или друго, друг военно-политически или политически съюз. Така е, но това интервю ще бъде обсъждано, така анализирано много дълго време. Плюс това човек трябва да вникне и в въпросите, и в отговорите, и за Истанбул, за преговорите, които прекъснаха. Които... Да, но те са водени от ниско ниво, знаете, експерти, те са формални и от едната и от другата страна, специално за Истанбул. Но аз мисля, че по-скоро той дава урок на... По-скоро той, господин Путин, иска да спечели сърцата на обикновения американец и на обикновения европеец чрез разобличаване на едни управления, които сами по себе си са порочни в дълбоката си същност. Да, Русия дали е била принудена да действа така, или се налесочено е действала така, аз нямам еднозначен отговор от моите лидери. Например, от българските лидери аз нямам тази информация и те не ми я дават. Аз съм лишен от тази информация. Аз съм политически изключен от тази информация, както и всички българи сме така. Всички европейци са политически изключени от информация от Европейската комисия, кои са факти и обстоятелствата, които разобличават Русия. Американската общност, данъкоплатец, също са политически изключени. Те имат право само да умират явно по фронтовете като обикновени наемници и да ги прибират в ковчези, без да им обяснят защо са там и какво всъщност правят. Тоест, ако ние искаме да бъдем разумни граждани на Европейския съюз, към който сега принадлежим, ние трябва да искаме отговори, които съдържат конкретика, а не общи фрази, които да продължават и да доведат евентуално до някакъв по-сериозен конфликт. Аз мисля, че трябва да продължим тези разговори, защото тук имаше и други въпроси, свързани с православната църква в Украина. Това е много сериозен проблем, защото не знам дали знаете, че тези дни Украинската православна църква искала да деканонизира Александър Невски. Ами вижте, вие знаете, че Украинската църква и там са две църкви, като тук в България, когато беше един период, два синода. Сега Украинската се командва директно от Вселенския патриарх от Истанбул, който е турски гражданин, впрочем. Знаете, че тая политика, той се включи. Фактически Вселенския патриарх воюва на украинска територия чрез Украинската църква. Но това е по-сложен въпрос. За мен е по-важно какво казва държавното ръководство на Русия, в лицето на господин Путин, и какво има да ни каже Европейската комисия или президента Байден. Ако тези нива мълчат, ако господин Путин говори, а срещу няма тези и контратези, конкретни, с конкретни факти и обстоятелства, означава, че ние фактически и европейците, и американците сме жертва на една агресивна политика, в която ние сме забесени, без да знаем за какво. Много интересно, искам да завършим с това, че Путин каза на журналиста, който го интервюира, че ако иска да узнае за разговорите му с Байден, да попита Байден. Да, това е също притеснително, защото аз пак ви казвам, има нещо затворено между тях, има някакъв разговор между тях, който тече. Очевидно и да пита Байден, той нищо няма да му каже. Да. Това е ясно и за всички, които слушаме. Но ако Съединените щати и Русия са в такива отношения, които не са, т.е. лидерите на тези държави, не са в такива отношения, остава въпроса кой стои зад интересите от едната и от другата страна в по-широк смисъл. И той каза нещо много интересно, което се коментира, че Русия няма териториални претенции към Полша и другите там държави, Литва, Латвия. Това да го оставим с предвидително и въпросително за сега. Разбира се, да. Ами аз искам да ви благодаря. В сряда ви очаквам тук в това студио, за да продължим този разговор. До тогава ще има много анализи и много коментари. Всеки има право да си каже каквото. Благодаря ви, господин Марков, че отделихте част от времето си за нашите зрители. И сега е вече време за реклама.